Благотворителен концерт организираха в град Долна Оряховица в помощ за изграждането на паметник на апостола Васил Левски. Идеята се ражда още преди COVID-кризата, каза кметът на града Йордан Байчев. Тогава говорихме с хора тук от нашата общественост и стигнахме до заключението, че е нужно да се направи паметник на безспорна личност, нашата история, каква по-безспорна личност от апостола на свободата. Започнахме тогава някакви действия, но съвсем в началото бяхме просто, знаете, COVID-кризата стопира целия обществен живот. И разбира се, сега след като се чувстваме малко по-свободни вече, след като получим COVID-кризата, идеята се възобнови с нови сили. Междувременно се учреди една младежка организация в Долна Оряховица, която също е много активна в тая инициатива. Аз съм много радостен, че в инициативата за изграждането на паметник на Васил Левски се включи цялата общественост на Долна Оряховица. Всички институции, читалището, пред което сме в момента, училището Кирил и Методий, детската градина, детска радост, и да стигнем до клуба на пенсионера, които също са доста активни и доста помагат. Буквално целият спектър от нашата общност е ангажирана с тая идея. Днес започваме с концерт, с местни състави, музикални, танцови от училище, от детската градина, от читалището, с който концерт искаме да поставим началото на кампанията по набиране на средства. Много е важно да кажа, че този паметник ще бъде изграден изцяло с доброволни дарения от граждани, разбира се, от фирми, от бизнес. Нашата идея е изцяло с доброволни средства да бъде изграден този паметник. Монументът ще бъде разположен на входа на парка до читалището в града. Паметникът ще бъде изграден изцяло с дарения и се очаква проекта до средата на другата година да бъде реализиран.